Десети пореден международен фестивал "Слънце, радост, красота" бе открит в Несебър. Над 2000 деца от 10 държави ще се изявяват в рамките на 5 дни на различни сцени в Стария град. Блестящото откриване бе отцветено с шествие на децата по провлака от Новия до Стария Несебър. След това бяха издигнати знамената на участващите държави под звуците на съответния химн. Тази година, освен от България, фигурират детски състави от Беларус, Латвия, Македония, Молдова, Полша, Русия, САЩ, Словакия и Украйна. И този път организатор на фестивала е община Несебър. Сред българските градове, които ще се представят на несебърска сцена, освен домакините са Бургас, Варна, Търговище, Свиленград, Монтана, Исперих, Пловдив, Плевен, Шумен, Ямбол, Силистра, Ивайловград, Казанлък, Сандански, София, Велинград и Хасково. Кметът на Несебър Николай Димитров приветства гостите с благодарствена реч за отзоваването на децата и пожелания за успешно представяне на всички състави. Градоначалникът отвори символично портите на Стария град, а след това под звуците на маршова музика децата се придвижиха до амфитеатъра. Там поименно в рамките на 30 минути бяха представени всички участващи групи. След това част от имената в журито забавляваха всички присъстващи със свои песни. На сцената излязоха Хайгашота Гасян, Денислав Кихайов, Мими Иванова, Развигор Попов и други именити нашенци. Svetът е чудесен, светът има нужда от моята песен. В края на откриването на юбилейния фестивал в небето полетяха десетки фойерверки, които осветиха небето над Несебър.